карат хляба, а дъщерята нищо не вършеше. Тя сам две думи знаеше и тя оставаше примък, от мък. Расна Богданка, хубава мома порасна, мома за женене, започнаха да идват сватове да я искат. Койчука. Ние сме Годозари, се сбрахме, че имате хубава мома за женене, дойдохме да я искаме. Имаме, Богданка се казва, спи. Влезте, заповядайте. Дай жено да почерпим сватове. Добре, мъжо. Заповядайте. Мамината дъщеричка, тя не бива да се трепе. Не е научена да работи. Не й давайте метлата, къщата и двора да мете, защото ще си напраши очите. О, на нас такава мома не ни трябва. Останете си със здраве. Мъжо, какво стана, мъжо? Спокойно, жено. Други сватове ще дойдат. Детето ни е хубаво. Дано, мъжо, дано. Не се мина много време, други сватове дойдоха. Койчука. Ние сме Годежари, разбрахме, че имате хубава мома за женене. Дойдохме да я искаме за снаха. Имаме, Богданка се казва, спи. Влезте, заповядайте. Дай жено да почерпим сватовете. Добре, мъжо. Заповядайте. Мамината дъщеричка, тя не бива да се трепе. Не е научена да работи. Не й давайте метлата, къщата и двора да мете, защото ще си напраши очите. Тъкмо като за мен е жена, ще си живеем като гъл и гълбича, на ръце ще е носи. Не й казвайте лоша дума, защото нейните уши не са научени да слушат лоши думи. Дайте пухена възглавничка, защото е научена на мекичко да спи. Тъкмо като за мен е жена, давайте ми я. Взимайте я. Богданке, хайде ми оставай сватове да поздравиш. Дай, мъжо, пухчата, мъжо. Довиждане, Богданке, на добър час. След няколко часа Богданка пристигна в новия си дом. Заповядай, седни, Богданке. Аз ще ида двора да помета. Аз ще пребера добит. Аз ще разпаля огнището. Аз ще насука дърва. Аз ядене ще наготвя. Заповядай, мъжо, хляба. Благодаря, же. Заповядай си. Благодаря, тат. Заповядай, жен. Благодаря, мъжо. Заповядай, синко. Благодаря, тате. Заповядай, синко. Благодаря, тате. Заповядай, снахо. Благодаря, тате. Заповядай, снахо. Благодаря, татко.
Хайде да лягаме, че работа ни чака утре, но първо да разтреби. Разбите ли се и свекървата се размърда първо? Ставай, мъжо, ставай, мъжо. Ставай, синко, ставай, синко. Къде отиваме? На нивата, да копаем чайви. Ама с мотика ли? То се знае, че с мотика. Аз няма да дойда. Защо? Защото мотиката е тежка, а аз не съм научена да върша тежки работи. Остави, синко. И тук човек трябва да има. Да разтреби къщата, двора да помете, да наготви ядене. Добре, тате. Вечерта семейството се прибира от нивата и що да види? Не е пометено. И огнището не е разпад. И ядене не е наготвено. Да се захващаме. Заповядай, мъжо, хляба. Благодаря, жено. Заповядай, жено. Благодаря, мъжо. Заповядай, син. Благодаря, да. А на Богданка? Тя днес не е работила и не е окланяла. Хайде да лягаме, да спим, че работа ни чака утре, но първо да разтребим. Спете, очички, дали аз ядох, то на вас не дадох. Спете, очички, дали аз ядох, то на вас не дадох. Следващия ден семейството отново се прибира от нивата. Ти в нивата. Така, двора да помета, ядене да наготвя, трапезата да сложа. Късно вечерта семейството отново се прибрало дома. Заповядай, тате, хляба. Заповядай с нас. Благодаря, тате. Син, Благодаря, тате. заповядай, син. Благодаря, тате. Заповядай, жен. Благодаря, мъжу. Ето, Богданке, за теб най-голямото парче днес, защото работи много. Благодаря, татко.